Съжалявам, че тази дискусия се на толкова ниско ниво, на изключително ниско ниво, защото освен вас двамата в залата има други хора, които искат да дадат друг курс на дискусията. Както и да е, надявам се, че приключихте. Това, което смятам, че е изключително важно и дискусията и разговора, който тръгна в момента, отвори отново пространството, е сегашните ни емоции, сегашните ни нагласи са резултат от това, което не сме свършили като възрастни, като общество през всичките години, не само, госпожо, през тези 18 години, а през много останали години. Да. Говоря от позицията на човек, който е бил учител в продължение на 3 години. Това, което се случва, наистина се случва в класните стаи. И Мариана ще ме подкрепи, преподавали сме по едно и също време, макар и в различни училища. Знаете ли, изключително трудна е ролята на българския учител днес. Защото той трябва да даде възможност и на такива като вас, и на такива като момичето, и на такива като Джемини да се изкажат и да могат да говорят помежду си в една и съща класна стая. Представете ли си колко е трудно това? В момента ние не можем... Защо не е необходимо това? И аз не мога да разбера защо трябва да се дава... Хайде да си изслушваме! Ами ще има семейство, където ти не може да си... Аз ви искам, Ти като си направил, ти си по-достоен от мен ли? Аз мога да родя и 8 деца. Отродете! Едно Ами ще го ами отгледаш. ще го Ти родя. можеш да отродете да го отгледаш. Гледайте го тогава, милата. Обаче вие сте на 36, вие не сте на 20. Бяхте и мисля, че аз съжалявам, че ме знаете. Не е важно дали ще го родиш, а как ще го отгледаш. И как ще го възпиташ. Точно така, и как ще го възпиташ. Наистина е много трудно в нашето време, когато различни гледни точки пътуват в едно мултикултурно... Не различни, нормални и ненормални гледни точки. Ако тук ще е дискусия, аз съм на първо място искам да ви кажа, че още повече, че съм специалист по социология, не съм съгласен с това, което гей лобито в България се опитва да наложи под една много хитра и много културно образована и културно пакетирана презентация. Значи на първо място, аз съм против и не мисля, че е правилно деца на възраст от 4 до 8 клас в училище задължително да бъдат индоктринирани с хомосексуално влияние. Първо, ще ви кажа защо. Защото личността... Нека да кажем... Защо го прекъсвате? Не прекъсвайте човека! Не е възпитано! Не е възпитано да прекъсвате хората по това. Вие можете! Ами той не се е Вие изказал можете, още! докато другите говорят. Човека не се е изказал, вие го прекъсвате, не ви ли е срам? Извинете, понеже по-късно говорим за ученици от 16 години и нагоре. Нека да кажа. Значи, говорите за социализирането на индивида. Говорите за начина, по който индивида се изгражда. Влиянието в училище и нещата, които се вкарват като философия в учениците в рамките на 14, 15, 16, 17 годишна възраст, в момента, в който индивида все още социално и психологически не ориентира, от този момент нататък това нещо да се слага и да се промотира, според мен, това е абсолютно недобре. Да има нормално семейство. Нашето дете, бе, господине, кой Не се оставете човека да се изкаже. Клас се искате да учат, Ако гейовете се държат за дружно, защо вие хетеро се... Извинете, моля ви всички. Имаме 5 минути до края. Господине, моля ви, наистина, хайде да не спорим кой е по-лидер. Моля ви, извинете, наистина ще ви прекъсна, извинявам се, за което обикновено не го правя. Имаме 5 минути до края. Наистина, може да стане изключително гореща дискусия и до 6 вечерта да го правим. Моля ви, не очаквате да го направим, никога няма да стане. Много ви моля в рамките на следващите 5 минути да се изкажете с някакви изложения и също така имате някакво бройка към бонус към училищата, за да приключим на време и да се изпина. Да, благодаря. Аз съм от 20 години, преди година и половина излязах от училище. Искам да ви кажа, че от всички преподаватели имаше един единствен, който подхождаше нормално към хората, които са различни заради някакъв недъг. Да кажем, в класната ми преподавателка имахме
момиче, което е незрящо. Тя беше единствената, която се отнасяше към нея по такъв начин. Имаше нещо смислено, аз не го изслушвам, защо когато нямаше въпрос, да от вас, Да, искам да кажа, че точно... А тя защо не се ограничи в някакви минути? Може би защото говореше неща, които на вас ви харесват. Как може да Ясно, експерт! Как може да сравнявате едно незрящо момиче с един педерас, който опитва съучениците си в клас? Как може такова нещо? Бих искала да благодаря на всички, които дойдоха днес, тези, които успяха да издържат, да слушат всичко това, тези, които се включиха, които изразиха различни мнения и за времето, което отделихте, благодаря ви.